Стопляща сърцето приказка. Понивил се подготвяше за вечерта на топлите сърца. Всяко пони беше весело, с изключение на Старлайт. Само подаръци и бомбони, мърмореше тя. Не и само това, а и да се съберем всички заедно. Усмихна се Искрица. Може би трябва да чуеш и една приказка за топлото сърце. Няма ли друга история? Старлайт добави, че е омръзнало да слуша историята как земните понита, еднорозите и пегасите с непрекъснатото си пеене победили вечната зима, причинена от ундигосите. И така Искрица започнала да разказва. Сноуфол Фрост била даровита магиосница, която мразела вечерта на топлите сърца. Тези кампани ми лазят по нервите. Празниците наближават, понитата се радват. Май, пропускаш най-важното. Работи упорито, учи се и използва уменията си за добруването на Еквестрия, заявила важно Сноуфол. Забрави забавите и подаръците. Сноуфол се заела да приготви магическа отвара. Искала да направи магия, която да изтрие завинаги вечерта на топлите сърца. Ще ми благодарите за това! Изведнъж дочула глас и пред нея изникнала странна фигура. Почакай малко, аз съм духът на миналото на топлите сърца. Трябва да поговорим. Не мисля така. Духът пренесъл Сноуфол в миналото. Сега ще се върнем във времето. Трябва да си припомниш някои неща. Но защо? Учудила се Сноуфол. Да се връщам, имам работа. Двете пристигнали в училището на Сноуфол, когато тя била весела малка кобилка. Видели групичка смеещи се кончета. Виж колко сладка беше. Ти обичаше вечерта на топлите сърца. Да, имаш право. Духът и еднорогът видели как малката Сноуфол окачва празнична украса в класната стая. Тогава влязъл учителят ти. Ще ти помогнат ли тези неща да научиш магията? Не, магията се научава с усърдна работа, не с забавления. Заявил той. Губиш си времето. Ето как си се превърнала в понито, което си днес. Сега си спомням. Малката Сноуфол се натъжила. Решила, че учителят има право. Еднорогчето захвърлило празничните украшения, изоставило приятелите си и се заело да учи усилено. Духът изчезнал и Сноуфол останала сама в къщата си. Тя забелязала огромен подарък, който разкрил следващия дух. Било духът на стоплящите сърцето подаръци. Тя обяснила на Сноуфол, че подаръците са важни, тъй като всеки от тях носи послание. Кексчето може да значи обичам те. Добавил духът. Не е вярно, подаръците са само загуба на време за понитата. Тогава духът завел Сноуфол на едно коледно тържество. Двете наблюдавали отстрани, без никое пони да ги вижда. Сноудеш упрекнала Сноуфол заради непрестанното й учене. Работата е важна, но и времето прекаране с приятели също е важно. Сноуфол не може да понася всичко това. Еквестрия е чудно красива във вечерта на топлите сърца. Сноуфол се натъжила. Искала да попита духа за още нещо, ала привидението започнало да избледнява. Толкова е лошо, че това ще е последната вечер на топлите сърца. Откъде знаеш? Духът се стопил и Сноуфол се озовала в затрупана със сняг земя. Пред нея се изправила зловеща фигура. Кой си ти? Аз съм духът от бъдещето на топлите сърца. Сноуфол попитала духа дали може да й покаже бъдещите празници. Не, понеже няма да има повече вечери на топлите сърца. Твоята магия се погрижи за това. Отвърнал духът. Твоята магия заличи топлите сърца за винаги. Еднорогът потреперил при вида на страховитата гледка от яростни снежни вихрушки, тъмнина и пустота. Никъде не се виждаха понита, не се чуваха звънък смях и радостни гласове. Мрак и страх ще властват над вашия свят. Погледни, ти си виновна за всичко това. Но ундигосите не съществуват, извика Сноуфол. Напротив, съществуват, отвърна духът. И това, което ти направи, ще им позволи да се завърнат. Сноуфол се усуши от видяното. Започна да се оправдава, че не е имала представа колко важна е вечерта на топлите сърца. Съжалявам! Все още не съм довършил магията и няма да го направя, обеща еднорогът. Затвори очи
И след миг се озова в стаята си. Когато отвори очи, се увери, че все още бе вечерта на топлите сърца. Сноуфол забърза към празненството. Там се извини на останалите понита. Вече знам, че смисълът на подаръците е да покажеш на другите, че те грижа за тях, призна тя. Заповядай, подаръците са за теб. Еха, каква изненада! Имам драконов нокът! Ура! Харесва ли ти? И от тогава насетне винаги се споменаваше, че на всички празненства за вечерта на топлите сърца, сърцето на Сноуфол е най-топлото. Завърши разказа си Искрица. Слизаме долу, искаш ли да дойдеш с нас? След малко Старлайт отида на празненството. Кобилката похапна лакомства, смя се много и се прекара чудесно в компанията на другите понита. Всички заедно пяха песни по случая вечерта на топлите сърца. Честит празник! Край.